Хора, аз съм GamerBG и днес ще проверим ако първо не се извиня, защото не съм качвал доста време и имам клипове, нали? Снимал съм през това време, но не съм качвал. В Ендъркод поредицата ще поднови по някое време. И... да, мисля на лоу да покажа някои неща, не знам. И това ви ще кажете, ако се чувам само, и знаете. И искам да кажа, че ще почна пак да снимам. Не бях снимал отдавна, но имам някакви клипове, преди това Томболи. Имах една, мисля, че имаше един пич, дето ми пишеше около 1000 пъти, че искаше да му прати текстчър пака. Аз му пратих на скайпа ми, той не ми горе. Така че пичко си, ако гледаш този клип, аз съм ти писах 1000 съобщения, ти писах и ти не ми горе, смисъл. Пак така пишем на скайпа, ще го пратя. Нямаш проблеми, нали? Но не си ми писал. И някои поредици ще направя, но искам вие да ми кажете главно на какво снямам, на GTA, на всякакво. Знам вие му кажете. В миналия канал има GTA, но 5. Кой има пак ли, бе? Това е. И да, иска само да кажа, че свършна снимам и най-скоро време ще кача друг клип. Но това искам да ми кажете вие в коя игра най-много да снимам, защото мене ми харесва принцип всякакви, но искам на вашето мнение. Какво ще е? И да, след мога да кача един стар клип, но няма да го следнявам тук. И да, мисля сега да направя един клип така, защо не бях снимал и така нататък. И да, просто искам да ви кажа, че се връщам вече, ще снимам пак. Само искам да кажа, че почна лига няма да снимам, защото ми се играе като цяла играта. Преди някой пич ми беше искал да играе лига, но просто не ми допада. PvP-то в Reborn не знам дали ще го продължа. Но да, ще видя всичко и да, хора, чао!